Така вече... Няма да свалят телефона. Моля? Какво моля? Няма да свалят телефона. Защо го сваля? Защото не желаем да ни снима нашите действия. Мен това какво ме интересува? Ще ги снима? Моля? Какво моля? Ще ги снима? Какво? Защо да не ги снима? Нашите действия да не снима. Ще ги снима? Ще ги снима? Къде ми е твоята лична карта? Веднага. Само искам да се държиш Да, малко и не ми подскачи тук и да ми форсираш. Аз се държа максимално културно. По същия начин, по който с нас се държат, така и ние се държим. Това е публично място и ще заснемаме всичко. Няма проблеми. Аз се държа максимално културно. Значи ще дадеш още от себе си, за да бъдеш наистина нормален. Повече не мога, съжалявам. Никой не е дошъл съм на... Ела тук, бе. Не искам тебе да те слушам, след малко ще те чуя и тебе, ела тук. Тебе те искам ето там. Намираме се в ЖК зона В5 и педофилът е пред колата ни всеки момент. Какво? Майка ми. Чакай, не толкова. Какво казваш утре се? Викам, малко е по-разхвърлено при мене. Да. Защото нямам време. Няма проблем. Събота, неделя работа. Той ли? Той в къщи е Аз си така. почкам, не съм никой мързелив. Да, да. И в къщи е така също. Кое? И в къщи е така. И не разхвърляме. Не подрежда много по принцип. Здравей. Да. Успокой се. Какво? Успокой се. Надявам се, че всичко се чува. Кажете. Ако не се чува, ако се чува, да. Спрях ли го? Какво искате от мене? Ти какво искаш от него? Изчайте, говорете. Да се наговаряме. Нали се изключи? Какво правиш тук? Тук живее. Къде? Ей тук в този блок. Този или онзи там? Ето високи. Би ли си имал блока? Кой вход? Етаж? Кажи. Б вход. Кой етаж? Дай, кажи. Седми апартамент. 195. Излага ли? Не съм за какво. В нещо не съмняваш, но това ще се разбере така или иначе. Какво правеше с момчето? Нищо. Стига бе, а кой е той? Да? Кой е той? За зелената зона изтича. Какво, брато? Кажи, Какво? кой е той? Кой е момчето? Кой момче, какво такова? Нищо не те разбира. Кое беше момчето, с което идваше насам? Не знам. Сигурен? Познат. А за какво си говорихте? Познат? Кажи какъв познат? Откъде си позната? От интернет. От интернет. Откъде в интернет? А, Да? Много трепериш, какво става? Спокойно. не, говорим се. си, защото искам. Какво такова? Добре, в какво му обвинявате? За момента в нищо. Просто ти ограничаваме волята на... пространството. Да. Да, добре. За момента е това. И да не си губим времето. Кажи Не. какво искаш да ти съдействам. Така, хайде, сега не сме дошли да преговаряме. Не си в правомощията си да ни държиш сметка. Като за начало замълчи. Къде в интернет се запознахте? Мисля, че беше в Елмас. В Елмас. Това е сайт за запознанство, нали така? По какъв повод се запознахте? Не знам, той ми писа. Сигурен? Да. Антон Мисля, че Димитров. ти писа. Не знам, че... Мисля, че ти писа в Елмас. Сигурен ли си, че е той? Това са някакви мъже. Ти с 100 човека спишеш. Голи снимки на мъже му. Дай бе, спокойно. Какъв? Той с много мъже спиш. Има да си пиша с мъже, що? Добре. Да. Чакай сега, кой беше нашия? Така, ти пишеш първи. На 12 август, 12.04. Да. Така съобщението не се вижда, защото е от телефон, но ако после ще оставим скриншоти от компютъри, там ще се види. Ти
от това, което виждам, предлагаш секс. И Не, той ти отговаря, здрасти, аз съм девствен. Да. И ти искаш ли я пробваш? И той, добре, ти на колко години си? И ти 45 проблем ли е? И той, на мен не, аз съм на 14 години. Момчето. Така. Така, да. И ти казваш, че не е проблем. И го питаш кога може да се видите. И му казваш, че тези дни имаш трен. Това е още преди 20 на дена. Да, бе, да, така. Защо се хвърли? Как ми е здрази. Да, добре, вече си направил. Та, той ти казва, че е бил на море и при няколко дена се е върнал на 6 септември. И ти му казваш, че си на работа. И той ти предлага да минете на Viber и ти тук си го оставяш. 0877 203 619. Да. 0877 203 619. Да. Хайде да отворим Viber. Това е от твоя телефон, даже идеално. Да, бе, да, каквото такова. Да, добре. Ще може ли да вземеш цигарата и да я изхвърлиш в Мазиков? Благодаря ти. Та, след като ти си остави номера, той ти пише. Здравей! Да, бе, да, Аз съм Еди, кой си на 14 години. Пишем си в едно известно време. Не се обляй на колата, че сега човека слезе и да не му е гадно. Така ли? Така ли? Пияница е за това. Застани и тук. Ти питаш кой квартал е момчето. И той ти казва, че живее близо до метростанция Хан Кубрат. Триъгълника се води и ти казваш зона Б5. Това е на 7 септември тази година и ти му предлагаш на 8 да се видите. И той пише, утре не съм сигурен дали ще мога, затова нека да се чуем някъде по обяд. Окей, заними. Добре, ти какво правиш? След малко ще лягам. Да, и аз. Ти питаш, ти какво искаш да пробваш с мъж. И той ти отвръща следното. Ами предложи нещо, че все пак нямам опит. Добре, мене в какво ме обвиняваш? Мъкни. Окей? Добре. Мъкни. Чува ли се изобщо? Чува се, бе? Добре. Хората чуват ли? Чуват. Написали са. И ти казваш, падам си поцелувки, духане. Да. На 14 годишно момче. Гледай сега, той ме пита какво си падам, аз казвам какво си падам, аз не съм правил с него нищо. Абе, ти го пита, ти какво искаш да пробваш с мъж, не той теб. Точно така. Така се го отричам. Добре. Ама, И ти го питаш как реши да пробваш с мъж. И той ти казва, че харесва мъже. Защо не пробваш с твои приятели? Те не харесват мъже. И тук искаш негова снимка и той ти праща и ти му казваш готин си. Това момче на колко годишно ти изглежда? той каза, че е на 14. А на колко ти изглежда тук? Откъде? На мен и на по-древен ми прилича, ако Може, трябва да бъдем може. честни. Добре, добре. Не мисля. Не спора, добре. Питам как на теб ти изглежда. Това нали не се вижда? Добре, не спора. Ти преди опитвал ли с кое? Ми с мъже нещо. Да, само с мъж го правя, казваш ти. С момче на моята възраст. Той пита и ти да. Кога? Да, имах един момент, да. Но Какво е това? Но това не е... Нали ще чува? Чува се. Още не са почнали да му звънят. Добре, Звънете, бе, звънете. дай да видиме в какво му обвиняваше и да приключим нещата. Сега. Да се разделим. Чакай да се разделим, не. Пак му казвам номера 0877 203 619. Бил си преди с 14 годишно момче. Само сме се виждали. Така ли? По какъв повод? Ох, колко лъхаш на алкохол. Добре, пише, дай да ви съдействам. Дай не се такова. Добре, Какво? дай ми дефиниция на педофилия. Верно ли? Бе? Ти си женен, така ли? Не, това ми е пръсна. Я пусни си го. Ало? Те 100 човека за. Аз ще дигнем. Да, дай да такова какво. Дай му отстрани само. Да отстрани. Той да е в центъра на вниманието. Чакай да пуснем в събудито да видим какво иска да ти кажат. Кой е този човек? Дай.
казвам директно, имам двама сина, аз съм на 32 години. Имаш двама сина и си на 32 години. Ще го убиете! Ще го убиете! Не дей така, той човек. Не го убивай. Сега ви следих в това и викам, чакай, ще обада верно да видя за какво става въпрос, бе. Две момчета, млад мъж съм. Как ще продължава това нещо, бе? Какво ти мислят хората? Браво, Алене, само Благодаря ти. Да Не ви ме ще действам пипай пак. нещо. Дай ми дефиниция на педофилия. Значи педофилия за мен е при такива 10, 9 годишни, е такива. Под 13-14 не е педофилия. А какво е? Не, според тебе. Според мен е педофилия. Под 13-14, коя е границата на педофилия? До 17. До 17. Това в случая педофилия ли е? С 14 годишно момче. Просто запознато, както виждаш. Целувки, гушкане, духане, да чуем ли аудиозаписа? Да, аз го знам. Тоест разговорите, които ти проведе с него по телефона, в които ти казваш, че не е проблем възрастта му и понеже е малък и няма опит, само ще си духате, само ще се целувате, само ще се гушкате, след като отидете от това е тях. само приказка, това не е... Ти не си ме хванал на кълъп. Ако те бяхме хванали, не знам дали щяхме да снимаме. Имате ли една цигара? Не, не пушим. Това дай да видим. От много рано си почвам с алкохола, бе, човек. Долу миришеш. Аз ще повърна след малко. И чакай, изключи се звука. Дай да възъм на 112 преди това. Ало, привет. Казвам се Ален Симеонов. Искам да подам сигнал за педофил. Чакай. Сега при него ли сте? Да, при него сме. Намираме се, мисля, че улицата се водеше Позитано от страната на Мола. От коя страна на мола? На Позитано ли сте? Да, на Позитано. Където е входът на подземния паркинг. Добре, изчакайте така за момент. Не затваряйте. Няма. Няма да. Няма. Симо, дай само. Дай тук. Добре, мене сега вие ме изкарахте най-големия престъпник. Най-голям не. Голям да. Сега какво чакаме? Патрулка. Сега не е хубаво да си педофил. Ама не е това. Просто сме говорили, аз не съм правил нищо, вие. Ало? Да? Ало? Насочва се екип на полиция. Добре, благодарим. Надявам се, че няколко минути ще дойдат. Изключи си звука направо. Ама не, аз не знам в какво. В педофилия. Не. Аз не съм правил нищо. А според теб трябва да правиш ли? И ми проба грешка. Добре. Проба грешка. Ти деца имаш ли? Не, Жена? не. А ти си обратен по принцип. Бисексуален. Бисексуален. Да. А кога последно си бил с жени? Жена по-точно. Преди 5 години. Майка, баща. Починал. А какво работиш? Строителство. Къде? В Долни Лозен. Изключи се звука направо. В Долни Лозен? А позад ли си на местните там? Не. Не. Колега, изключи се звука. Да, ти го изключи. Прибери си го. Колеги? Какво, колеги? Имаш. Имам ли? Те ще видят това видео. Ще прочитат и чатът с момчето. Аз не съм сбъркал с нищо. Аз не се чувствам виновен за нищо. А чувстваш ли се педофил? Не. А как се чувстват педофилите? Не знам. Ти трябва да знаеш. Ти педофил. Кажи. Аз не знам как се чувствам. Кажи. Не знам. Добре. За
Кой човек може да се каже, че е педофил? Значи казахте тия, които се занимават Освен- с малки 9-10 годишни е такива. Преди малко каза, че и под 17 години. Да, под 17 години, да, вече си е педофил. А занимание трябва да се стигне до сексуални действия или е предостатъчно и разговор, и намерение, и това да се видите и да си уредите Значи за среща. мен е педофил, когато се стигне до... Тоест при това, ако ти му казваш, че ще му духаш, ако Да, дори да, се това са видите, само приказки. да провеждате, Разговор. това е само разговор. А вие на къде бяхте тръгнали? В смисъл? Ти си, предполагам, че това ти е пижамата. Не, това място. Да. знам се. На къде бяхте тръгнали? Предполагам, че не отивахте към мола. Не, просто да се запознаем с това момче, да се видиме, да поговорим. Да... Какво? Добре, но вие изминахте поне 50 метра Как 50 метра? с магия. С крака. От тук. Тоест от там до тук. Чакай, нещо не мога да разбера. Вие се срещнахте там, Така, на ъгъла на мола, така, на пешеходната пътека. така, И започнахте да вървите по тази улица. точно така. Къде отивахте? Не, просто да говорим, да поговорим. Аз не съм му казал. А защо не седнахте там? Това вече е... Аз си мисля, че отивахте към вас. Не, Излага. не. Излага. Не, защото аз съм 2 дена почивка и... Добре, ти как реши да се регистрираш в този сайт Алмаз? Преди колко години, каза начало? Значи аз Алмаз го ползвам и за момичета. И получава ли се? Да, само написане. Среща Не съм се имал. получава, да. Не. С мъже? Кое? С мъже? Да. Колко често? Значи мъжете ти говоря над определената възраст. Не, Така като гледам, нямаш граници. не. Имам. С мъже колко често го правиш? Редовно. От сайта? Мисълта бил такива сайтове. А ти имаш регистрация в други сайтове, така ли? В Гепи има и в Гриндър, който Гриндър е той. За педерасти тин, да. Да, точно. Да. Да. Браво, да. Това. Добре, венерически болести? Не, няма. Сигурен? Права си такова изследване. А т.е. го правиш без презерватив? С. Ако го правиш с... Както и да е. С. Да не задълбаваме. Да вземем някаква ситуация, в която 14 годишно момче справи регистрация в сайт за познанства и потребител от сайта му пише. Така, Започва аз с какъв сексуални случай имах? намерения. Чак да ти кажа, аз какъв случай имах преди години. Да? Запознавам се с едно момче. На колко години си? Той ми казва, аз съм вика на 21. И те е излагал, той е бил на по-малко, така ли? На колко е бил? Тоест ти си жертва. Да. И сега си жертва. Не. Сега просто така коментирах. Но тогава... Добре, ти намираш ли педофилията за нещо нередно? Най-малкото. По принцип, да. Значи има педофилия, която е извратена, която такова. Аз съм далеч от тази мисъл. Сега при... Има педофилия, която е извратена. Чакай да ти кажа. Мисълта ми... Здравейте, аз подадох сигнала. Какво се случва да ми обясните? Преди един месец Добър ден, обвиняват ме в педофилство. имаме профил в сайт за запознанство Алмаз. И преди един месец въпросен господин писа на нашия профил. Ние му казахме, че той кореспондира с 14 годишно момче, на което той отговори, че не е проблем. Започва с сексуални намерения и така в продължение на един месец протече една кореспонденция, комуникация, която се състои от телефонни разговори, които са и записани, а човекът, с който той говори, е момче, което в момента
не е тук, но отива към районното, но се видя с него и говори с него по телефона. И беше заснето как говори. Да разбирам, че има определена среща, на която той се Абсолютно, явява да, в момента. абсолютно. Преди 15 минути беше проведена тази среща и те отиваха към дома на въпросния, по негови думи, за да се целуват, за да се гушкат, за да си духат и той живее в този блок. Тук вече... Няма да сваля телефона. Моля? Какво моля? Няма да сваля телефона. Защо го сваля? Защото не желаем да ни снима нашите действия. Мен това какво ме интересува? Ще ги снима? Моля? Какво моля? Ще ги снима? Какво? Защо да не ги снима? Нашите действия да не снима. Ще ги снима? Ще ги снима? Къде ми е твоята лична карта? Веднага. Младеж, само искам да се държиш Да, малко и не ми подскачи тук по-културно, и ако да ми обичаш. форсира. Аз се държа Ние- максимално значи, културно. ние сме По дошли същия да начин, ви по окажем който с нас се необходимото. държат, така и ние се държим. Това е публично място и ще заснемаме всичко. Докато говориме с вас. Няма проблеми. Нали? Аз се вземем държа отношение максимално така. културно. Значи ще дадеш още от себе си, за да бъдеш наистина нормален. Повече не мога, съжалявам. Никой не е дошъл, дошъл съм на... Ела тук, бе. Не искам тебе да те слушам, след малко ще те чуя и тебе, ела тук. Тебе те искам ето там. Това всичкото има... Ще предадем и записа, ще... Не, няма да сваляме. Излъчваме на живо в момента. Не желая да бъда Колко хора сниман. гледат в момента? 1700 човека. Ние ако го изтрием, до един ще го препубликуват. Ще го попубликуват. Нищо лошо. Докато аз и колегата си свършиме работа, пак казвам, дошли сме тук да съдействаме. Няма лошо, да нека се да взема снима. отношение. По кой член да не се снима? Почваш да прекаляваш. По кой член не трябва да снимаме? Така, докато изпълнявам служебните си задължения, По кой не член? желая да бъда сниман. Питам за член. Разбрахте ли ме? Питам за член. Личната карта. Питам за член. Ще ви го дам и члена. Вие, момчета, предполагам, че сте от една група всички. Добре. Кой е Всички в свидетел? районното ще дойдем. Всички сме свидетели. Естествено. Аз обаче искам да установя тези, които сте на место, които сте установили, че този човек Господата е дошъл на тук. срещата. Сме свидетели от началото до края. Точно така. Дайте ми и вие по една лична карта, ако обичате. Вие пак бъркате нещата. Свършили сте нещо Ние никакви хубаво неща и не полезно. бъркаме, ние снимаме. Господина, извадете си ръцете от джобовете. Някой от нас се държи ръцете, докато разговаряме с вас. Извинявам се. Госпожице, Тя в принцип е случайен минувач, не беше с нас. Да. една секунда ще ви я върна. Да, ще спомните групата. Много мразя хора, които си мислят, че имат авторитет заради работата си. Би ли снимал и номера на патрулката? Изтъркам малко. СВ 2476. Трябва да се срещат, че в тях направо Абе? Абе? покаже, че вършат работа. Абе? Абонирайте се за Patreon. Сега. Госпожице, ето вашата лична карта. Щом не сте от групата, която на установената среща била, вие сте свободни, защото момчетата предполагам, че ще дойдат да опишат в Да, писмен ще вид, дойдем. Да имаме някакво... Не искам да ме прекъсвате на всяка моя дума, господине. Извинявам се. Има защо да се извинявате. И вие. Не ви разбрах, за какво да ви се извина? За това, че ни казвате да правим нещо с заповед без юридическа обосновка. Какво съм ви казал с заповед? Да не снимаме публично място. Ако желаете, сте свободно да си ходите. Може ли да ми... Може да бъде.
Нали само един микрофон работи. Идеално. И продаваме тениски. Ако желаете да си купите, можете да ми пишете. Ти си 2600 от тук, нали? Да. Чата, който е воден с пълнолетно или непълнолетно лице е правен? И с пълнолетно и с непълнолетно. Непълнолетното не е на място. То ще дойде в районното и в момента отива натам. Искам да се свържите с това непълнолетното момче, което е. То трябва да дойде с родител. А всички останали отиваме към районното, за да подадете една групова жалба, да опишете цялата история, за да имаме основание да го задържиме съответно. Аз сега ще го заключа. Но възоснова на вашите показания, това, което ще напишете, ще се взимат съответно мерки за... Веднага отиваме. Секунда да ви запишем. Добре, чакаме. Очаквам цялата група, която съм установил, да посетите районното. Добре? Вие се носят престъпни. Това да не стане така, че и този от престъпник да си. Така с личицена там да не кажеш какво пише. Ален. Благодаря. Давид. Знаете ли къде се намирате в района? Да, знам. Зад Лукойла на Константин Величков и Тодор Александров. Да тръгваме ли? Да. Нека. Снимай още, продължавай. Да, чакай след малко.